Ако се чувствате готови да се разделите с ненужното и вредното, ето че предстои подходящ момент за това. На 10 юли ще имаме пълнолуние в Козирог, което от една страна ще донесе чувство за структура и стабилност, а от друга ще ни помогне да постигнем емоционална яснота, без твърде много драматизъм и напрежение. Особено за тези от вас с лични планети около 18 градус на Козирог, Дева, Телец и отчасти Скорпион и Риби. За вас енергията на пълнолунието ще протече по-леко и ще усетите силата и коража, необходими за пречистването в конкретната сфера от вашия живот. Ето и за какво е добре да използвате това пълнолуние. Подходящо е за прекъсване на не толкова сериозни връзки с токсични модели. Добро е и за разчистване на целите ви. Фокусиране само върху това, което наистина има значение в дългосрочен план. Поставяне на граници, особено ако сте давали енергията си на хора или проекти, които ви изтощават. Подходящо време и за здравословни диети, без драстичност, само бавна, стабилна дисциплина. Възползвайте се от позитивната енергия на пълнолунието и си дайте един личен емоционален рестарт. Ако видеото ви е било полезно, харесайте, споделете и оставете коментар за това как ви се е отразило пълнолунието.